кажа как да се направите страхотен грим. Така. Започвай, Гета. Първо ще ви трябва четка. От тази палитра този цвят. Чакайте. Палитра, да ви кажем как откривам. Ами на кукура, не знам какъв език е, не на английски, затова не можем да ви кажем. Не, май е на английски. Чакай да ти помогна. Майко мила. Чакай, ще закриеш чекал. Оттам. Да си припомним. Този цвят. Аз ще взема повече. Вие се подготвяйте. Ако ви е трудно с тази ръка, гледай се на огледалото. Ако ви е трудно, помогете майка си. Особено майка си, не баща си. Nada igual esa sensación, es allá el escenario a mi alrededor, el público me aclama por ser el mejor y yo ya lo sé, siempre preparado para... Добре се справила. Оставите това. Ако ви се събере много тук, изтрите. После от същата палитра, ето това, най-тъмният цвят. Ме беше от бургаска палитра. Не мисля, че беше от бургаска. Това е палитра Golden Rose, номер 27. Тази палитра, това също е Golden Rose, това е 118. Купен е от търговски център Стела, ако така помня. Да, Стела. В Зорница. Затвори ден. И да припомним, този грим е за концерт. Ако ходите да гледате на концерт, или ще участвате. Или на Гери Никол. То е най-задължителното за Гери. Ако така ви се получи, така, с този молив черен, молив за очи черен, или такъв, все едно какъв. Този е по-хубав, не. Чакай, този блеше. Този е метля. Вижте, ако на вас не ви се получи, ако не успеете първия, втория, третия, чак третия, който е за късмет, полете майка си. Или ако майка ви е гривьор, още по-добре. Нашата мисля, че за кратък срок от година беше гривьор. Да, вярно. Да ви разказвам. Късмет, приятели, женане, ние. Проблем имаш ли? Нигета! Може би при вас няма да има проблеми. Да. Не сме чак толкова ви професионалисти. Ако ви харесва, изпратете някой коментар, фейс. С коментари, харесвания, абонации. Така. Сега, ако този цвят много не ви хареса, или нещо ви стане, тези цветове червила ще ви харесат. Аз ще ви кажа откъде. Това е от моя галерия. Хиполен струваше 20 лева. Черна. Пък
Окей, ако не ви хареса това. Ако не ви хареса това... Използвайте някой ваш цвят. Това. Или да, кой ваш цвят? При крайен случай това не ви хареса, използвайте ваши цветове. Чакай. Той е по-черен, казах ти. Това знам. Но повече боли. Да, това беше. Дано да ви хареса. Абонирайте се, харесвания, не харесвания, всичко приемаме. Коментари долу. Auf Wiedersehen!